Значи два вида вида има. Намира се до крепостта. Тете. Малкото тете. И малкото тете е там от среща. Да. Е, това е малко. От тук се вижда, но не? Вижда се как е разкопавал, значи, като канал стои между дърветата. Копали са маяко, обаче от западната страна пак има копано. И сега преди малко пращах хвърчилото и то каза. Да, за днеска толкова.